Те хора мислят лайк. Това видео не ще ви покажа как да вземете една икона на Spike. И сега. Излизаме, отиваме в Google, в търсачката търсим Supercell, магазина там дето е. И там има един код, който е за магазина, ето го. Въвеждаме кода сега. И ето, получихме това. Чакайте сега да видим какво стана. Ето, получихме иконата на Spike. Ако искате, ще ви пратя в YouTube самия код какъв е. И ето. И сега ето как можете да вземете иконата. И това, ако искате още някакви неща да снимаме, последвайте ме и се лайкнете за видеото. И чао!